който да мислите през... Коя от двете девиации, вътрешногруповата или междугруповата, нараства, когато силата на връзката нараства и съответно намалява, когато силата на връзката намалява? Нека пак да кажем, че когато няма връзка, междугруповата девиация е 0, вътрешногруповата е равна на общата, а при абсолютно силна връзка обратното. Вътрешногруповата е 0, а междугруповата е равна на общата. Така че коя е тази от двете, която нараства, когато силата на връзката нараства и респективно намалява, когато силата на връзката намалява? Предположения? Най-слабата възможна връзка е когато няма връзка, нали така? И тогава ние очакваме стойността да бъде 0. И коя от двете девиации е 0, когато няма връзка? От това, което казахме току-що. Верният отговор е междугруповата. Междугруповата е 0, когато няма връзка. И също така междугруповата е равна на общата. И това се случва, когато имаме абсолютно силна връзка. Така че тук тази девиация, за нея са изпълнени двете условия за коефициент за сила на връзката. Едното условие е да има ясни граници, горна и долна, има такива, но това условие е изпълнено и за вътрешногруповата, защото и при вътрешногруповата също долната граница е 0, а горната граница е общата девиация. Но и второто условие, че колкото е по-силна връзката, толкова трябва да е по-висока числовата стойност. Това обаче, второ условие, е изпълнено за междугруповата, а за вътрешногруповата е точно обратното. Колкото е по-силна връзката, толкова е по-малка стойността на вътрешногруповата. Така че ние избираме избираме междугруповата девиация като измерител за сила на връзката. Само че тук отново виждате, че макар че горната граница е известна, тя е плаваща. И тук имаме, при различни признаци ще имаме различна обща девиация. Нали, ако признака навсякъде е заплата, общата девиация винаги ще е най-съща. Но ако тук не е заплата, а примерно някакъв друг количествен признак, това разбира се означава, че обща девиация ще се промени. И затова ние търсим коефициента по такъв начин, че той освен да има ясни граници, да има и твърди граници. И ни миналия път показахме как можем един измерител да го направим в граници от 0 до 1. Тук отново ще го направим в граници от 0 до 1, но тук е доста по-лесно, защото тук вече долната граница, тя вече е 0. Така че ние вече едното изискване сме го постигнали. Остава да постигнем другото изискване, горната граница да е 1, а това изискване го постигаме, като разделим трите страни на това неравенство на горната му граница. И 0, на каквото и да разделим, ще остане 0, след което тук имаме частното на междугруповата девиация и общата девиация. А общата девиация, разделена сама на себе си, винаги ще дава 1. Така че ето тук получаваме един измерител за сила на връзката, който е просто частното от двете девиации. Междугруповата, разделена на общата. И съответно това частно има специфично име и се нарича коефициент на определеност. Съответно, този коефициент на определеност се отбелязва с малката гръцка буква ита на втора степен. Но тук
И тата нямаше. Добре. Затова ще я вземем от тук. Ето така. Ита на втора. Ита на втора е коефициент на определеност. Сега самото ита, което е първата степен, се нарича корелационно отношение. И фактически самото ита ще бъде корен втори от корен втори от това частно на двете девиации. А да ви припомня, че ние миналия път, когато говорихме за коефициент на Крамер, казахме, че ако коефициента на Крамер се повдигне на втора степен, се получава среден коефициент на определеност. Но също така казахме, че освен коефициента на определеност, може да изчислим и коефициента на неопределеност, който пък е единица минус коефициента на определеност. Така че, когато имаме изчислено ита на втора, може да изчислим и единица минус ита на втора. И тук, тъй като отново става въпрос за коефициент на определеност и коефициент на неопределеност, тяхната интерпретация е същата. Тоест коефициента на определеност показва каква част или колко процента от различията на резултата се обясняват от фактора, който изследваме, а съответно коефициента на неопределеност той пък показва каква част или колко процента от различията в резултата се обясняват от всички останали възможни фактори. Така че и ита на втора, и единица минус ита на втора можем да интерпретираме като проценти по същия начин, при който го направихме и миналия път с коефициентите на Крамер. Т.е. втората степен на коефициента на Крамер може да се интерпретира като процент и единица минус втората степен на коефициента на Крамер също може да се интерпретира като процент. За самия коефициент на Крамер казахме, че той не може да се интерпретира като процент, а единственото за него, което може да кажем, че тъй като той е в границите от 0 до 1, ако от 0 до 0,33 имаме слаба връзка, от 0,33 до 0,67 имаме умерена връзка, от 0,67 до 1 имаме силна връзка, тук е същото. Самото ита, първата степен, не може да се интерпретира като процент, но отново, тъй като е число от 0 до 1, може да кажем, ако е от 0 до 0,33 връзката е слаба, ако е от 0,33 до 0,67 връзката е умерена и ако е от 0,67 до 1 връзката е силна. И остава вече да изчислим съответните стойности на тези два коефициента по данните, които имаме. А за да изчислим тези стойности, най-напред трябва да изчислим по-отделно вътрешногруповата девиация, междугруповата девиация и съответно общата девиация като сумата от тях двете, след което да разделим междугруповата на общата. Но тук има един проблем и проблемът е, че ние на практика работим с претеглени данни. Тоест тук, в тази таблица, която ние разглеждаме, имаме честотите. Честотите във всяка клетка, които честоти ние не сме ги включили тук в тези формули, които използваме за изчисляването както на вътрешногруповата, така и за междугруповата девиация. Сега, как тук ние ще получим формулите вече с честотите, т.е. претеглените формули и за едната и за другата девиация? Първо за вътрешно груповата девиация. Тук трябва да обърнем внимание, че имаме съответно, тъй като в примера, който получихме от националната статистика, бяха сменени местата
и фактора беше по редове, резултата беше по колони. Всъщност, стойностите на резултата ще ги обозначим не просто с Y, а с YJ. J ния символа, който е за колони. А съответно, средната стойност си е μi. Съответната средна на всеки ред. Ние тук имаме средната на всеки ред. Но тук трябва да умножим по честотите. Т.е. да умножим по FIJ. Първият индекс I показва номера на реда, втори индекс J показва номера на колоната. Сега, какво трябва да съобразим тук с вас? Това, което трябва да съобразим, че ако вземем само ето тази вътрешната сума, тази вътрешна сума я разделим цялата тази сума я разделим на сумата от честотите по редове. А сумата по честотите по редове дава общия брой във всеки ред. Общия брой лица в случая, които са до 2 навършени. А т.е. тук ако на F I с точка, нали, използвахме символа точка да обозначаваме сумите, сумата на реда, ето я точката, то това, което ще получим, всъщност е дисперсията в съответната група, дисперсията в съответния ред. Така че това, което тук имаме, това е дисперсията в реда I. Или иначе казано, тук следва, че вътрешната сума, която нас ни интересува, ето тази сума, която в случая е в числителя на формулата, тя ще бъде равна на дисперсията на съответния ред, умножена по броя на единиците в този ред. Ето така. И съответно, това означава пък, че цялата вътрешногрупова дисперсия ще бъде равна на сумата от тези произведения. Тоест тук ще си остане сума I, а вътре това, което сумираме, са ето тези произведения. Което какво означава, че ние трябва да направим в случая, и аз направо тук ще напиша колко е числото. Ние, ето, стандартните отклонения вече ги получихме с вас. Трябва тези стандартни отклонения да ги повдигнем на втора степен и да ги умножим по броя на лицата. Ето така. И съответно получаваме резултат, само че искам да го форматирам, ето така, за да се вижда по-добре. Получаваме тук за всички групи, след което аз ще използвам отново първия ред, както националната статистика сумират на първия ред, така и аз тук ще сумирам на първия ред.
сумираме и получаваме ето това число. Ето това число всъщност е вътрешно груповата девиация. Вече изчислена като дисперсията, т.е. стандартно склонение, повдигнато на втора степен и умножено по броя на лицата. Така че тук имаме получени, само че нещо направих, което не трябваше, ето така. Ага, добре. Имаме получена стойността на тази вътрешно групова девиация. Сега, между груповата девиация, другото събираемо, ето го другото събираемо, в случая, при него също имаме умножаване по частотите. Т.е. това умножаване по частотите ние трябва да го направим и при едната, и при другата девиация. Сега, когато направим това умножаване по частотите, може би тук, да, може би тук също трябва да го коригирам. Тук е хубаво да сложим едни такива още едни скоби, за да е ясно, че всичкото това е вътре в скобите. Добре, по много странен начин ги. Добре, просто е така, ще ги сложа скобите. Ето така, нали? По същия начин и тук е добре да сложим едни скоби, от които да стане ясно, че всичко това е вътре в сумата. Тази частота, тя също трябва да влезе вътре в сумата. Сега, това, което имаме тук, обаче, така трудно бихме могли да го изчислим колко е. Затова тук съобразяваме нещо, което важи винаги, когато сумираме и ние с вас вече сме го показали, а именно, че ако сменим реда на сумирането, крайният резултат не се променя. Нали, ако ви върна тук в горната таблица, ето тази таблица, която имахме, ако първо сумираме по редове и след това сумираме сумите, ще получим един резултат. Ако първо сумираме по колони и след това получим сумите, след това сумираме сумите, ще получим същия резултат. Така че реда на сумирането няма значение. Дали първо ще напишем сума по I или първо ще напишем сума по J, в крайна сметка е едно и също, нищо не се променя, но ако ние сменим реда на сумирането, това, което вече тук печелим, което е полезното, всъщност изобщо не трябваше да го правим това, моя грешката, ще го изтрия. Още този вид е добър, защото това, което тук имаме, че ето тази част вътре, mu i минус mu на квадрат, тя не зависи от j. А ние с вас миналия път показахме, че когато нещо не зависи от индекса на сумиране, то може да излезе като общ множител пред скоби. В случая това означава, че може да излезе като общ множител пред самата сума. Така че ето тази втора степен тук, отклоненията на втора степен, те могат да излязат като общ множител пред сумата, а съответно това, което ще остане вътре, това е сумата от частотите. Нищо повече. Сумата от частотите. А сумата от частотите при, по този начин записано, при променящ се индекс, индекс J, всъщност това е сумата на съответния ред. Така че тук ще имаме
сума по i, а вътре, отново ще сложа едни квадратни скоби, вътре ще имаме отклоненията на отделните средни от общата средна, съответно умножени по сумата на реда. Ето по това fi точка. И това означава, че ние вече имаме и формула, по която можем да изчислим и другата девиация, и междугруповата девиация. Затова аз тук ще сложа равно и отново ще напиша числото, което е. А съответно как ще го изчислим? Значи имаме отклоненията на средната на групата. Ето е средната на групата, минус общата средна. Ето е общата средна. Тези отклонения трябва да ги повдигнем на втора степен и да умножим отново по броя на лицата на всеки ред. Така че това е формулата, която пък ние ще използваме за изчисляване на тези отклонения. Съответно, отново ще я копирам додолу и съответно отново ще намерим и сумата каква е. Ето я сумата, това пък е междугруповата девиация. Нека да ги сложа като числа. И тогава общата девиация, ето я общата девиация, която отново, за да сме коректни, първо трябва да сложим още едни скоби. Второ да кажем, че това всъщност е YJ, а не е просто Y. И трябва да умножим по честотите FIJ. Сега да затворим тази скоба. А всъщност това ще го получим като сумата от двете девиации. Като сумата от вътрешногруповата плюс междугруповата, или ние вече, само че тук трябва да не да го преместваме, да го копирам. Нека тук обаче отново да сложим квадратните скоби, защото съм пропуснал. Съответно и тук е добре да ги има. Навсякъде е добре тези квадратни скоби да ги има. Така. И тук също е добре да ги има. Тези числа ние вече сме ги получили. Сега, по-лесно е да не ги смятаме ръчно. Ето тук да направим следваща клетка в таблицата, където просто да вземем едното плюс другото и да прехвърлим този резултат. Ето тук. Това е сумата на вътрешногруповата и междугруповата девиация, т.е. това е общата девиация. И тогава това, което трябва да направим, последния ход, всъщност е да намерим съответната стойност на коефициента на определеност. Ита на квадрат. Ето така. Квадрат всъщност ще бъде равна на частното от тези две девиации, междугруповата девиация и съответно общата девиация. А в този конкретен случай резултата, който имаме, е
Отново в Excel е по-лесно да го направим. Разделяме това число, което е между груповата, на сумата от двете, която е общата, или резултат 0,50. Така че имаме 0,050 и само да припомня, че това превърнато в проценти е 5%. Тоест в случая 5% от различията в заплащането се дължат на възрастта. И съответно можем да изчислим и коефициента на неопределеност, което е единица минус коефициента на определеност. Съответно в случая е единица минус 0,050 или съответно е равно на 0,950 или изразено в проценти, това е 95%. Този коефициент пък показваше колко процента от различията в резултата се дължат на всички останали възможни фактори. Така че в случая 5% от различията в заплащането се дължат на възрастта, а 95% от различията в заплащането се дължат на всички останали възможни фактори, което означава, че връзката е слаба. Сега, разбира се, можем да изчислим и самото ИТА, което е корен втори в случая от ИТА е корен от нула или отново в Excel ще го изчислим колко е. Ето тук взимаме корен от него и получаваме 0,224. 0,224, както казах, ИТА обаче не може да се интерпретира в проценти, а всъщност единственото, което може да кажем, в кой интервал попада, и тъй като 0,224 попада в интервал от 0 до 0,33, казваме, че връзката е слаба. Разбира се, когато го погледнахме като проценти, коефициента на определеност и коефициента на неопределеност, отново казахме същото, че връзката е слаба. Така че по този начин ние измерваме силата на връзката и виждате, че има съответствие. В единия случай, когато изследваме връзки между качествени признаци, имаме коефициент на Крамер, неговата втора степен е коефициент на определеност, а единица минус втората степен е коефициент на неопределеност. Тук, когато изследваме връзката между качествен фактор и количествен резултат, първата степен се нарича корелационно отношение, втората степен е коефициент на определеност, а единица минус втората степен е коефициент на неопределеност, като и в двата случая коефициентите на определеност и на неопределеност се интерпретират по един и същи начин и всъщност винаги е за предпочитане да използваме коефициентите за определеност и неопределеност, тъй като те могат да се интерпретират като проценти. Приключваме тази тема, темата за изследване на връзки между качествен фактор, количествен резултат. Имате ли въпроси по темата? Аз нямам.